Здравейте! Ние сме Лазар, Лора и Халил. Вече от 4 години живеем на село. Зарязахме големия град, отказахме се от амбициите за кариера и богатства, а за сметка на това създадохме нашият земен рай, в който отглеждаме храната си и също така възпитаваме безценни качества в нашия син. Вече от 4 месеца споделяме ежедневието си с вас чрез нашия YouTube канал, като идеята ни е да ви покажем всички плюсове и минуси на селския живот, също така да ви насърчим да следвате мечтите си. Най-накрая пак съм си вкъщи. Една седмица по-късно и всичко направо избухва. Зеленина навсякъде. Откъде да започна? Ето вижте. Лайката вече е пораснала. Цъфти. Но ако има слънце, а последната седмица май постоянно е валял дъжд. Тук там има някоя червена ягодка. Сега ще откъсна на лазърчето. Да, даже прецъфтява. Вече има и ягодки. Камкер. Сега ще изненадам Лазар. И на вас може да ви се вижда, че има много зеленина. А на мен ми се вижда, че има много работа. Тук на тия домати колци трябва да им набивам. Има тук там е цъфнали. Слънчоглед има. Бая пораснал. Заплевене има. Ето ги нашите приятелки. Галки! Какво правиш, Гале? Ето така, добричка. И белите си променили оперението, виж, всичките са. Само че, за съжаление, са вече само 10. Като тръгнахме бяха 12. Първо бяха 15. Една умря, после още една умря от старост явно. После на съседите кучето отрепа една. И сега, докато ни е нямало, май лисицата е отрепала още 2. Та вече имаме само 10 кукушки. И се замисляме, защото Хава не мога да ги пази. Ами ти няма ли да ги пазиш кокошките, бе, душа? Ами имота си иска човек да бъде при него. Някои казват съботно-неделно, обаче да си ли тук сложна работа. Тук поне ще се отделяме на хубава края. София го закъсахме, защото нямахме условия да си готвим. Ще ти каква са направя? Да, аз за това едно да ми кажеш. Това са яйца, пресни селски яйца, с увесени ядки. И съм добавил малко, това е брашно от тиквено семе, което ние сме се направили. Голямо тиквено семе. Обърквам, така, във формата на палачинка и ги наричаме палачинка. Мама, щастлив ли се? Лазерче! От цяла сутрин не е спрял да бърбори, откъдето сме си дошли. Щастлив, доволен. Искам само да ви покажа колко яйца имаше, когато се прибрахме с нощи. Ето. Значи 2 кори без 2 яйца. И сега Халил явно е ползвал 5. Аз просто за 6 дни колко 58 яйца. Ето това са палачинките. Направя малко да изчерп достатъчно. Ти сега пречиш ли или помагаш на татка си? Не бърни като така да почне мериш. Миличка.
толкова щастлив беше тази сутрин, като се събуди и си видя снимките, и си видя играчките. И показа нарежда с пръста. Ето това тук съм аз, ето това тук е мое. Безвътно. Знаете, че обичаме да правим подаръци, а няма как да пропуснем и Деня на детето, 1 юни. Един от всички коментирали на кого ще подари картите за игра, ще си спечели цял комплект. Здрасти, Лорки. Здравей, Ще ми Клео. отговориш ли някакво въпроса, като една селенка от 4 години? Да, разбира се. Готов ли се да задам някакво въпроса и аз? Ако не са неприлични, може. Така. Започвам. Най-трудният ти момент на село? Най-трудният момент на село може би беше в началото, първите, може би 2 месеца, докато правихме покрива и нямахме вода. Но и това мина. Началото беше много трудно. Имаше един период от 3 месеца, в които трябваше да се адаптираме с нашето приключение. Кой е най-щастливият ти момент от живота на село? Най-щастливият момент може би е когато за първи път си откъснахме наши сочни домати от градината и започнахме да хрупаме домати, които сме отгледали от семе. Най-щастливият момент на село е когато направихме банята. Кога си била най-удовлетворена от решението си да живееш на село? Може би когато започна COVID пандемията и когато всички хора се чудиха какво ще правят и се останаха по домовете. И ние тук имахме 2-3 декара двор, в който можехме да се разхождаме и се шегувахме с съседите, че нали, нас малко трудно биха ни ограничили. Да, може би тогава осъзнахме какво всъщност притежаваме. Всеки път, когато се прибереме от София, се чувствам удовлетворен от това решение, което сме взели и това, че живееме на село. Кога си се чувствал най-на ръба да се тръгнеш? Още не се е стигнал до ръба. Не мисля, че е имало такъв момент, поне до сега. Ако погледнеш назад, какво виждаш? Виждам уют и спокойствие. Работа. Кое е най-гнусното нещо, което си правил, откакто си тук? Добър въпрос. Не едно. Може би най-гадно ми беше, когато трябваше да махаме едни шперплати, които бяха наковани на таваните и оттам падаха едни лайна от миши изпражнения и тъй като ми беше за първи път, не бях подготвен нито с маска, очила или каквото и да е и всичко просто се ръсеше и лееше върху мен. Доста неприятно. Аз гнусни неща не правя, всичките съм ги запазила за Халил. Кое е най-полезното умение, което си придобила на село? Може би едно от най-полезните умения е да плета. Да плета шапки, терлици, различни елеци, такива бебешки дрежки. Да, по този начин създаваш нещо, което твои любими хора да носят и да им топли. Най-полезното умение, което съм придобил на село, може би е това да намирам решение на даден казус и да намирам вариант да се справя сам с дадена ситуация. Кой е най-екстремният момент, за който хората трудно ще повярват, че се е случило? Най-екстремно беше една зима, когато падна много сняг и трябваше да изкопаеме партина от тук, от нашата къща, до съседната улица, която е на повече от 300 метра сигурно. 300 метра ринахме сняг със свърка и беше забавно, но доста екстремно. Мисля, че първата или втората зима падна един много
дебел сняг, 70 см и прекъснато всички линии наоколо. И останахме за 3 дни без ток. Нямахме телефон също, обхват. И 3 дни си бяхме, понеже имаме газов котлон, си готвихме, имахме свещи, си палихме свещи вечер и беше много, много романтично. Да, това може би е най-екстремният момент. А какво би променила, ако се върнеш назад? Може би няма нещо, което бих променила. На мен си ми харесва всичко, което е, както е, по начина, по който сме го направили. Знаем си минусите и грешките, но те са част от това, което сме ние и нашата къща. Има тук-там някоя корекция, която бих направил по ремонтите. Като, например, пода на кухнята. Тъй като отдолу не направих плътна замазка, ами оставих един въздух и то в момента малко хлопа, ама това са бели кахари. Ако не ви кажа, няма да го знаете. Нищо не бих променил. Ако трябва с една дума да опишеш последните си 4 години от живота си, как би ги описал? Първата година бих я нарекал приключение. Втората година научаване. Третата година завършване на ремонтите. И четвъртата година бащинство. Първата година бих я описала с зор. Тогава видяхме голям зор. Втората година бих я описала с градина. И третата година бих я описала с разцвет. Четвъртата година бих я описала с ново приключение. Какво ти липсва на село? Липсва ми френски маникюр. Шегувам се. Имам се селски маникюр. До този момент, честно казвам, не съм установила да има нещо, което да не мога да се го... Да, няма нещо, което да ми липсва. Минерални бани. С кое се гордееш най-много? Гордостта е тежка дума, но съм много доволен от това какъв дом изградихме. Гордея се с дома, който изградихме. Гордея се най-много, може би, с градината. И с продукцията, която изкарваме и с която пълним мазето си. И с мъжа си. Какво пречупи в себе си? Не съм го пречупила напълно, но със сигурност вървя в много по-добра посока. Нетърпението. Станал съм по-толерантен към моята любима. За какво благодариш всеки ден? Благодаря за спокойния и смислен живот, който водим, и благодаря за прекрасния син, който е с нас, и за това, че сме здрави и идейни. Благодаря за това, че сме живи и здрави, че имаме един прекрасен син и че живеем тук и сега. Кое е най-неприятното ти задължение? Плевенето. Хич не ми е любим. Супер неприятно е да почиствам сифона на банята. Кое ти е любимото растение в градината? Смокинята. Може би градинския жасмин, който беше причината да си купим къщата. Кое е най-трудното за отглеждане растение? Домата. 1000% домата. Да, домата все пак отглеждаш от семе до плод около 7-8 месеца, почти колкото една бременност. И му трепериш също толкова, така че домата със сигурност. И все още зелен не сме отглеждали. Не сме успявали да отгледаме качествено зелен. Значи е трудно. Кой е любимият ти момент от деня? Утрото, когато птичките започнат да се надпяват и слънцето започва да озарява градината и всичко. С вечеряването, когато започват
точно в момента има светулки, щурци, пеят жаби, вият соколи, всякакви, не соколи, вият чакали, погледна много странно, вият чакали. Да, може би при вечер, сумрак. А кой е любимият ти сезон? Лятото. Есента. По-точно септември месец. Достатъчно топло, дните са дълги и има храна навсякъде. Плодове. Трудно. С кое ти беше най-трудно да свикнеш с живота на село? Все още ми е трудно, може би вече съм на път да свикам с смъртта, която е част от живота на село. Много често се налага да заравям якъртици, пилета, кокошки, лисици и какви ли не други животни. Беше ми най-трудно да свикна с това, че няма море. Какво не харесваш в живота на село? Няма нещо, което да не харесвам. Живота на село е прекрасен. И дълго да се чуда, няма такова нещо. Какво ти е най-трудно на село? Най-трудно ми е да действам докато Лазар е около мен. Милички. Най-трудно ми е може би това, че сега, откакто сме с Лазар, нямаме много помощ и като че ли малко по-сложно да действаме с всичко, което преди сме правили. Но мисля, че това ще отмине. И за финал ще те попитам, какво би казала на тези, които тепърва ще заживеят на село? Дупе да им е яко. Работата никога няма да се свърши. Затова се наслаждавайте на това, което е около вас. И се разбирайте и обичайте съседите.